Сега сме. Да. Здравейте, ние сме в Юлия и Митко студио. Епизод. 256. 6. 7. 1356 дълто си кръста. Махай са. Сега да се зачудя на живот.com колко много пари имам. Това е, защото използвам хак. Много лесен, значи от интернет е. Чай, че май нещо подводя. Ето, вижте. Пишете хак. Minis.com или трябва да ви заради, защото как да обучите Minis, как за живота.com. Ето, вижте тук. Здравейте, от този сайт може да получите безплатни Minis. Да, вие ще си го прочетете. Спрямо си слагате имейла и паролата на коментар. И това е. Няма какво друго. Ето, ако искате преглед на коментарите, ето сливате появила. Значи, ето тук давам паролата и имейла и готово. Ние ви изпратваме желаните мисли. И те права си. Защото колкото искате. Може да искате и милиони. Вижкате и 1079 минуса. Аз как толкова. Но не знам за какво да ги харча. Мога да покарча за всичките дрехи. Няма значение, аз няма да ги слагам. Не обичам да ми е претрофено. Добре. Митко, имаш какво да казваш, ще да ти посетят профила? Да. Посетете новия ми профил. Посетете стария ми профил. Дъпстарайки гейминг и новия ми профил.